Teixeira said a little bit about Tejano. And I asked Tejano to move to the Norwegian Chile. Но неговата музика остава и говори повече от думите. Сега една пиеса, която премиерно ще изпълня, тя е... Аз дори не съм чувал симфония на Милчо, от ноти научихме. Това е един валс, казва се Есенно слънце, много красив. И решихме с Весела да сложим текст. Тя написа текст, така че това е едно премиерно изпълнение на текста на Весела, Есенно слънце. Enjoy. Thank you.
като бях ученик, никога не закъснявах за училище. Сутрин, защото имаше едно предаване по радиото, което се казваше от 6 до 8. И в него звучеше, то беше шапка на предаването, тази тема, която сега ще свирим, тя се казва от 6 до 8. Толкова много я обичах, че всяка сутрин отивах с много добро настроение на училище. От 6 до 8, може би и по-старите публиката си спомнят това предаване и тази пиеса с Симон Щерев в флейтата, Мучелиев на електрически орган. Ще ви припомним, а тези, които се чули, ще имат удоволствието и шанс да чуят за първи път. Тогава нямаше телевизия. Thank you.
Veselo Maru. A te vas kupat, to mene vani to. Dimitar Garantil, tam to vas. Můžete tam nám se vidět. Dobrý den. Dobrý den.